И да, какво става, пичове? Не шегам се. Аз съм Сашко и това е трети епизод на... Да, знаете на кое? На CS Like a Boss, нали? CS Like a Boss, така се казва поредицата. И аз тук съм някакъв космонавт. И да, снимам с 50 фопаса. И играем в някакъв рандом сервер. Мисля, че е български. И този път съм си спрял звука. Няма ви пречи. Чакайте. Да видим другите. Не. Така. Нека видим, И да. И тук при мен е, нали, Моника, ама тя се е заглушила. Чакайте. Шет. Заложих пари. Молява. Не, правете грешното. Езуе! Та тук съм. Окей. Да, и както разбрахте. Тя е тук. Моника. Моника. Лайка бос, къде си? Моника! Ехо. Бум. Не ме оцели! Какво става? Кажи хай на YouTube! Здрасти. Окей! Тук се трепим. Да, кажи, че може би постоянно ще снимаме двамата. Искаш да кажеш, че аз ще снимам, ти ще говориш просто. Убих двама. Там си на Майнкрафт. Да, следващия епизод на CS Like a Boss ще го кача кога? Утре. Окей. Може и днес пак, ако докато баща ти е на компа. Пак ще го кача. Днеска, ама... Да, Днеска 3 епизода на... Наведнъж. И плюс още един на Майнкрафт. 4. 4, да. И чакай да не се тук, защото преди ялко се пребах. Да. Та ще сложиш ли линк към профила ми в описанието? Окей. Да знаете, не очаквайте много от нея, защото тя не качва. Нали? Да. Аре бе, сериозно ли бе? Аз го убих и той умрях. Дълга история, за която не ми се говори. Може по-нататък да си изтегли бандика, нали? Аз да й помогна, ама... Да. Ама това ще бъде по-нататък. Не давам гаранция. Не дава. Бам, хедшот. Искам да кажа, че може би няма да снимаме с Будик, защото Той е гей, да. малко се скарахме. И не знам. Аз що съм полицай? Окей. Това ще е интересно. Не бе. Какво бе? Изведнъж ме прехвърли при полицайите. Сигурно админа го е направил. Админа, ако гледаш това видео, си гей. Аз ще си клекна тук и там ще си седа, няма такива. Като мъра, дето мистер Бюде. Да бе. Защо? И по-нататък ще снимаме и в Jumpcraft. Днеска. Днеска, да. По-нататък след години ще снимаме с него. В PureBG. Да, там е за минигеймс. Той... Главно там за минигеймс, друго не. Аз ще се дръпна, защото съм на 7 кръв да я. Той ще има IP на сервера в описанието. Много як сервер. Но може би е як, защото сме развити и имаме всичко. В Jump повечко. Да.
PUBG е по-малко. Шет. И в PUBG по принцип играем Quake. Нищо особено. Да. Той в джампа го има няма. Да. Ама... Койка. Некъв пич тука. Какво? Некъв пич тука с ножове. И го гръмнаха веднага. Познах. Това човек излезох на тераса за малко и умрях от студ. Да бе, Много повярвам. е студено. Много е студено. Чакай. Факт. Бам. Пазете бъто бе. Чакай, кажа. Не, по това може да се говори, наистина. И ако имате скайпа на Big Girl, може да снимаме с нея. Сега. Тя не си го дава, много е. Сега снимам на CS по-нататък. Засичай 10 минути. Okay. Нали те сигурно са минали 2-3. 5 са минали. Може би, не знам. Абе ще видим. Ако не ви кажа чао и буквално приключи клипа, ще го трия и ще правя нов. Какво? Сега е 26, така че. Ти разбра ли, че сме във вакансия? Да, лътъпа. Да не тръгнеш от една даска. Някакъв ще бъде Мега преебания пич. Ето, че съм пич съм, ама. Да, направо. Да. Окей. Даже тя се съгласи. Да не вярваш. Бау. Чакай, аз да не игра тук Харам Шейк, защото ще ма килнат. И помниш ли, когато в джампа един път като играхме и ти скачаш по едно дърво. И викаш, играеш Харам Шейк. Бам. Ама, вярно изглеждаше така. Аз сега тук ще си седа. Някакъв. Я. Той си самотен. Никой не го убива. И да, тя първо ще гледа клипа, защото, нали. Да, естествено. Аре бе, деба. И добре, сега ще се върна. И бъба. Да, мисля това да е клипа. Хайде, чао.